Скъпи съотечественици, минути не делят от новата 2024 година. Тя ще донесе нови възможности и надежди. Ще ни справи пред важни решения. За нас, за близките ни, за България. Заедно с целия свят ние, българите, си пожелаваме новата година да е мирна и по-благополучна от тази, която изпращаме. Разломна и разпъната между съзиданието и тревогата, че стрелките на историята се връщат назад. Година на ожесточаващи се военни конфликти, обезценяване на човешкия живот, на кризи и икономическа несигурност, засегнала всеки български дом, на безпрецедентен срив на доверието в държавността. Затова не трябва да забравяме, че благоденствието на една нация се измерва най-вече с нейните морални устои, просветеност и кураж, без които е невъзможно и материалното благополучие. Възходът на България е невъзможен в атмосфера на разделение и война с националните символи и историческата памет. Не можем да се развиваме като свободна европейска демокрация с амнезия и политическо лицемерие, с корупция и безнаказаност, с цензура и апатия, с разграждане на националния суверенитет и отказ от достоинство. Имаме нужда от единение и лидерство, което да укрепи държавността, суверенитета и законността, да съхрани мира и гарантира сигурността на всеки български гражданин, да издигне образованието, науката и културата в истински приоритет, да поеме необратимо към утрешния ден, към европейското ни бъдеще, към модернизация и ускорен растеж на икономиката и доходите. В своята хилядолетна история народът ни е надмогвал всякакви изпитания. Винаги е намирал пътя към свободата и напредъка. Оставил е ярък отпечатък в културното развитие на Европа и пример за просветена държавност. Заедно имаме силите да се справим и с днешните предизвикателства. Да сме по-амбициозни, да мечтаем по-смело, да постигаме повече. Скъпи сънародници, сгрявани от топлината на домашния уют и обичта на близките, в светлите коледни и новогодишни празници си припомняме, че невидимите мостове на духа и добротата са по-трайни от съградените в човешка ръка. Нашият народ винаги е следвал верния път, този на човечността, съпричастността и взаимното уважение. Докато пълним чашите, нека не забравяме онези, които разчитат на нашата подкрепа. Да отдадем дължимото и на дежурните екипи, които посрещат празника на работното си място и на своя пост. Макар и различни по възраст, поприщи и убеждения, където и по света да се намираме, винаги ще ни свързва невидимата нишка на българския дух, националните ни празници и традиции, родният трибаграник, символ на нашето единение и суверенитет, и надеждата за просперираща и достойна България. Нашите корени, нашият дом и нашата отговорност остават тук. Под блясъка на празничните фойерверки, нека си пожелаем да направим така, че децата на България да не търсят щастието някъде далеч, а да го откриват в родината, която да гарантира правата им и да им отваря възможности да разгърнат таланта си. Да бъдем достойни за България, в която следващите поколения ще могат да живеят пълноценно и спокойно. Нека новата година донесе здраве и благоденствие във всеки български дом. Да ни е честита новата 2024 година!